уважаеми колеги! Аз предлагам да подкрепите моето предложение, чийто смисъл е облагането на доставките на книги да не се ограничава със срок до 31 декември 2021 година. Мисля, че намаляването на данъка добавена стойност върху книгите не е толкова антикризисна мярка, колкото въпрос на политика на държавата към книгоиздаването в България. Оставането на срока до 31 декември 2021 година би създала и затруднение в самия бранш. След мои разговори с представители на бранша се установи, че се създава една ситуация, в която в един период от време книгите, производството на книгите, както е описано в точка 2, ще бъде облегчено. Но то не може да се осъществи така, както, примерно, ние като законодатели го намисляме като една антикризисна мярка. Това трябва да бъде държавна политика. Не е възможно българските автори, преводачите, издателите на книги да се опитат през този период да издават повече книги, защото тогава е намалена ставката ДДС. И още един проблем. След 31 декември 2021 година, книгите, които са произведени с 9% данък добавена стойност, а те са стока, която не се реализира като в ресторантьорството и в хранителната промишленост толкова бързо, как ще бъдат продавани? След 31 декември 2021 година те трябва да бъдат отново продавани с ставка 20%, което е едно сериозно недомислие. Благодаря ви за вниманието, вярвам, че ще подкрепите моето предложение. Пазарът на книгите в България, производството на книгите, а както така и авторите българските да бъдат подкрепени с постоянен данък добавена стойност 9%. Благодаря ви за вниманието.